Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Валери Станев. Ето и акцентите от деня. Зърнопроизводители и превозвачи блокираха главния път Е-79. Производителите на плодове и зеленчуци организират национален протест. Балкански държави забраняват износа на олио и други храни. Недоволни водачи на гондоли с зърно блокираха граничния контролно-пропускателен пункт Кулата преди обед. В колоната от чакащи камиони има такива, които са от 24 часа на пункта. До момента все още няма официална забрана за износ на зърно. Въпреки това шофьорите твърдят, че чакат с часове, губят работния ден, губят връзка с ферибот, без да знаят защо. От колко време чакат? Средата на нощта. 1-12. Ние не знаем, ние ако знаем, ще го решим проблема, но никой нищо не ни казва. Как си искат те, как им юдисва? Ако искат за един час, ако искат за половин, а може и като обикновено, как си минавахме до преди някой ден за 5 минути. Официална забрана нема. То не те забраняват, не те и пускат. Информацията е такава, че се прави проверка, която изисква много повече време и си едно и също. Е, тук стоиме, то сме тръгнали... Но ще скъсай да не пуснат, на нас ни свършило работното време. Той ден не отива така. И утре, и други ден, то всеки ден как може да работи така? Според недоволните водачи, от сутринта през пункта са преминали 3-4 камиона, щателно проверени от агенция Митници на ПИДАИ. Вчера от 7 часа вечерта. Ние не знаем, никой не ни обяснява. Официалната версия е засилен контрол. Никой не ни обясни, че няма да ни пуснат. Тръгнахме и ето го резултат. Даже ни дадаха ни листовки, където няма официална забрана за износ. Версията на агенция Митници, че има засилен контрол, поради причина, която на нас не ни е известна. Ние нямаме представа защо е този засилен контрол, но е само нас. На всичкото отгоре, знаете, тук има кантар. Мерят ни, за да не караме претоварени. След този кантар, дай с мобилен кантар, ти слизаш от този кантар и почва да те мери, за да можем да правиме тапа на опашката и да стане кошмар на границата, за да се осуетял експорта. Добре, спрете го, ако можете, не ни карайте да висиме тук. Шофьорите искаха и официално становище от агенция Митници, но на пункта никой не дойде да обясни създалата се ситуация. Искаме адекватна политика от Министерството на земеделието в сектор плодове и зеленчуци. Афишира се, че това е приоритетен бранш, а всъщност действията на Министерството не показват това. Съюзът на дунавските овощари заедно със свои колеги протестираха, алармирайки, че бюджетът за така наречената COVID мярка се разпределя несправедливо. Те ще блокират пътя Пловдив-Карлово на разклона за Калояново на 16 март. Основната чаша, която преля, беше заседанието, което направи Министерството в петък в 12 часа за разпределение средствата по COVID-мярката. Като разпределението стана така, че заместник министъра ни каза, че са направили изчисления 60% от бюджета да е за животновъдите, 40% за нас. Като в тия 40% за нас влизат и маслодайната роза и винените лозя. Не само за плодове и зеленчуци. От друга страна, животновъдите получиха целият пакет от 30 милиона лева за de minimis. Ние de minimis нямаме. Само 3 милиона и половина има за оранжерийните производители. Вече там не ни касае толкова, но като цяло ние сме притеснени, обидени от това, че решиха да дадат 60 на 40 при положение, че целият de minimis го дадоха на животновъдите. Разпределението между секторите в момента е виртуално. Нищо не е решено, защото нотификацията не е пусната. Тоест, то може да се измени по всякакъв начин. В един момент може да се измени и 80 на 20, в едната, в другата полза. Това няма никакво значение. Нотификацията все още не е пусната и ние за това реагираме своевременно, защото смятаме, че не е справедливо така и бюджетът трябва да е разпределен 50 на 50. Той, пак казвам, недостатъчен нито за единия, нито за другия сектор, но и двата сектора са еднакво нуждаещи се и най-справедливо е да се разпредели 50 на 50.
Войната в Украина се отразява на селскостопанския сектор както у нас, така и в Европа. Ще бъде ли постигнат продоволствен баланс? Позиция изразява Божидар Петков от Българската асоциация на малинопроизводителите и ягодоплодните. По думите му трябва да се обърне внимание на културите, които са в продоволствения сектор. Чуйте. Виждаме много страни почват да ограничават или да забраняват износа си на редица стоки и това показва, че България наистина трябва да се фокусира в това, което може да го произвежда, да го произвежда така, че то да бъде в форма и формат с добра пренадена стойност, която да може да се продава като готов продукт, а не да не сме източник на суровини. Смятаме, че специално ягодоплодните имат тази възможност и вместо ежегодно да изнасяме суровини за нашите европейски партньори, те да ги връщат в готов продукт. Нашата хранително-вкусова промишленост има достатъчен капацитет да преработва по-голяма част от продукцията и да изнася вече като готов продукт, а при каквито и да е било катаклизми да я съхрани по-дълго време, защото прясната продукция, както от плодове, така и зеленчуци, е с ниска трайност и един срив в доставките може да повлече до големи загуби. До 31 май в Северна Македония в сила е забрана за износ на слънчогледово олио. Правителственото решение има за цел да подкрепи икономиката на страната и да ограничи поскъпването на хранителните стоки. Забраната е издадена по закона за търговията, който дава право на властите при непредвидени обстоятелства да ограничават експорта и импорта на стоки и продукти. Според премиера в Скопие, сегашната криза е най-голямата след Втората световна война, след като към пандемията от началото на 2020 в края на миналата година се добави и поскъпването на енергоносителите. Подобни решения взе правителството в Сърбия. Белград забрани износа на брашно, олио, пшеница и царевица, за да предотврати недостиг на вътрешния пазар. В свое изказване сръбският президент Александър Вучич че заради високите цени на международните пазари през последните дни, експортът на зърно, брашно и растителни масла от страната драстично се е увеличил. Той упрекна някои сръбски търговци, че използват момента за да трупат печалби и изтъкна, че това няма да бъде разрешено. Преди дни Турция също издаде забрана за експорт на някои храни, като в списъка влизат слънчогледово олио, пшенично, царевично и ръжено брашно, булгур и други продукти от зърнени култури, както и всички бобови, включително леща, грах и фасул. Анкара предприе тази мярка на фона на повишаващите се цени и пробивите във веригите за доставки вследствие на нападението на Русия над Украина. За сега забраната ще действа до 31 май. Руският президент Владимир Путин ще използва глада като оръжие, за да дестабилизира Запада, предупреждават германски учени. Инвазията застрашава не само Украина, но и много държави в Африка и Азия, които са зависими от внос на аграрни продукти и храни. В свой анализ професорът по агроикономика в университета в Гьотинген Штефан фон Крамон Таубаделт изтъква, че през настоящата стопанска година Украина ще може да изнесе, дори войната да спре веднага, най-много 30 на милиона тона зърно. Този спад с около 50% ще наруши световната търговия и ще вдигне цените до толкова, че бедните страни няма да могат да си позволят да внасят храни от чужбина. Германският учен смята, че Русия се надява по този начин да засили миграционния натиск върху Европейския съюз, тъй като милиони хора в Африка и Близкия изток ще бъдат изложени на глад. Така стабилността и солидарността в Европа ще бъдат разтърсени до основи. От своя страна Путин ще се представи като спасител на бедните държави, който обаче е обкръжен от врагове, чието санкции му пречат да изнася зърно. Затова икономистът настоява Европейският съюз да преразгледа своята обща селско-стопанска политика в светлината на геостратегическите измерения. Най-новите решения в областта на селско-стопанската политика са оформени от предимно насочена навътре перспектива, но сега е нужна политика, която прави цялото селско стопанство в Европейския съюз по-устойчиво и в същото време по-продуктивно, вместо да подобрява устойчивостта за сметка на производителността. В тази връзка професорът призовава европейските политици да се подготвят за широкомащабна и международно координирана хранителна помощ за бедните държави. Национални ограничения на износа, каквото нареди унгарският президент Виктор Орбан преди дни, не бива да се допускат, а производството на биогорива трябва да се поощрява, за да се намали зависимостта от петрола.
На свиканата от германския министър на земеделието Джем Йоздемир извънредна среща с колегите му от G7, ресорните министри от най-богатите икономики в света потвърдиха позицията си, че само отворените пазари ще могат да се справят с продоволствената криза. Забрани за износ не би трябвало да се допускат, но пазарите ще бъдат под постоянно наблюдение, посочиха участниците в виртуалното съвещание. Тази година Германия председателства групата на най-силните икономики. В това си качество Йоздемир покани не само колегите си от останалите 6 държави, но и Роман Лещенко от Украина, както и различни международни организации. След минута мълчание в памет на жертвите от войната, Джем Йоздемир изтъкна общата позиция на страните от G7 за солидарност с Украина и обеща помощ. В същото време редица държави изпитват затруднения при снабдяването с аграрни суровини, а това застрашава продоволствената сигурност в големи части от света, подчерта той. Затова G7 е на мнение, че не бива да се въвеждат ограничения при търговията. Хуманитарните организации, които снабдяват бедни страни с храни, ще получат сериозна подкрепа, обещават министрите. В своята заключителна декларация те осъждат руската агресия срещу териториалната цялост на Украина и застават солидарно на страната на Киев. G7 поема задължението да осигури продоволствието в страната и да подкрепи тамошните фермери в усилията им да произвеждат достатъчно хранителни продукти. Писмо до медиите птицевъдите у нас алармират за стар проблем. На фермите, поразени от инфлуенца по птиците, не се изплащат адекватни обезщетения. От Агенцията по храните с отговор по казуса. Подробностите в следващото видео. При констатиране на огнище на инфлуенца, птиците се умъртвяват. След това държавата изплаща обезщетения на стопаните. По данни от Националния статистически институт за пазарната стойност на едно животно. НСИ събира сведения за цените на замразеното кокоше месо. В същото време предоставя тази цена на Агенцията по храните за килограм живо тегло на продуктивни кокошки. Стойността на една продуктивна кокошка е от порядъка на 10 лева. Цената на килограм замразено месо е около 1,40. Загубата, която се нанася по този начин на отделния фермер, е огромна. От чисто законова гледна точка, тук няма конфликт между БАБ и между асоциацията и различните производители. Тук има недоразумение в нашата нормативна база, която ние трябва да коригираме, и колкото по-бързо, нали, я коригираме, толкова по-бързо ще се решат тези бъдещи конфликти, които могат да възникват. Става дума за 5 индустриални ферми и за около 200 000 птици. Всички те са завели дела срещу държавата заради нереалните обезщетения. Въпреки определената за целта методология, наредба и съответното национално и европейско законодателство, казусът остава нерешен. В най-лошия сценарий ние предвиждаме много сериозно ескалиране на проблема, тъй като от една част засегнатите ферми не получават обезщетения и те са изправени пред фалит, те стават, за съжаление, все повече. От друга страна, ферми, засегнати от заразни заболявания, има опасност да започнат да укриват болестите по животните заради ниските обезщетения. Инфлуенцата не е нещо, което можеш да го скриеш, така че да мине и да замине. От Съюза на птицевъдите са изпратили писмо до правителството и до медиите. Проблемът е хроничен и спешно трябва да бъде решен. Ние вече имахме 2 срещи с тях. Нали, бяха онлайн тези срещи. Аз бих се радвал да седнем лице в лице, да поговорим и пак с тази оговорка, че ние нямаме различни цели. В крайна сметка Българската агенция е държавна институция, която иска да развива българския бизнес и всъщност да имаме повече обекти за контролиране, а да не намаляват обектите за контролиране. Това беше всичко от централната ни емисия новини. А вие продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика, не я пропускайте. Така се разделяме. Приятна вечер, дами и господа!